си, добре дошли в първата епизода от Ухца Survival Games. И тук сме на MCSG, играме на мапата Parsedoms 2. И Ухца Survival Games е исто како SG. Просто исто само во честовите добиваме работи како да играме Ухца. Како, например, сега ќе видите, леле, фак, земов по срцинку, не се регенерираме. Само со Golden Apple можеме да се речем. Сега се Gold имаме. Имаме и две Golden Apple, значи можеме да се речем. Оп, мислам дека какъв тим бе идвам. И можеме да се направим, значи, хед, ако правиме ние со обична Apple, значи тоа ќе ни даде хед. Не е битно дали правиме Golden Apple со хед или без хед. Комбо. Чекай, може ли да го стане? Да. Да ядаме малце. Имаме бол, добро. И фишинг род 13 голд имаме. Да, това е много добро. Можем да правим крафтинг тейбъл. Да правим нещо всяко да правим. Фак. Да. Значи, гледайте сега, ако направим с обична Apple, ни дава хед. И ако направим с ова, значи и пак ни дава хед. И не знам, ние ще кажа. Това мислям дека разбрате. Фацата ми много яка. Да. Тук няма нищо. Храната си става. Може и ова храна ке яма. Сякам да отдам на файт. Не знам защо, но много сякам да степам. Имаме доста гепълс. Оу, я. Добър чест. Tier 2. Power. Леле, фак. Изливай. То. Не знам в демедж. Можеме. Що можем? Много бе плашата сетен. Окей, оставим. Не, защо не остави? Кайде? Оставим EXP. Имаме 2 левела, много малце левела. Сега ќе одам нам горе, има Tier 2. Ќе вземеме. Опа. Добре. Оу, я. Найс чест. Добре, имаме Sharpness 2. Да, Sharpness. Ей, Enchanting. Сега че са Enchanting. Enchanting Table, мисля. Пакет с нея. Добре, това. Само да го маним ова. Ей, пак само вземеш. Сега, 2 левели, не знам шо ки се енчантираме, али, айде, да видим. Час 5, не знам шо, това ще енчантирам, легнес. Пакет, добре. Япа. Копач, пак. Сорак. Нямам копач. Добре, нека стоя там. И онака, ки се вратам после, само да се напълвам. Да. Фак. Ей, копач найдохме, добре. Добро. Петка, така. Да се вратим да я вземем Enchanting Table. Копач. Само да не дойде нека позади нас. Идеме кил. Овде имаме много толика, али сега ако да направим ова. Какви честови, значи.
Няма да трябва това. Също така. Правим Diamond, Swordich. Второ. Направихме. Отворим лав. Колко? Ще направим още хедови. Вака и вак само. Добро, два хеда имам, добро. Значи това е прилично добро. О, фак. Нямаме Envil. Sharpness, не им трябва нищо. Значи full inventory сме. Нямаме място за нищо. Много добре сме стъкувани. Чакайте, само да имаше тирто. Не само тинк. Овде. Да. Имам за капа и мислям, имам често от капа Sharpness 2. Да, Protection не трябва. Sharpness двойка, вам. 10 секунди до Deathmatch, фак. Ой, мам, стане. Значи, просто да енчантнем с Forge Cats. Бързо, Sharpness, yes. Това няма да ни трябва, оствари. Вземам. Вода да става и си кепнем да се речем. Колко сме? Оги. Значи мислям нека е само той. Само двоица мислям нека сме. Мислям така, кипина. И да, дечки, това е що от ова епизода. Се надам ако ви се допадна, оставете лайк, ако не дислайк. И се гледаме в наредното видео. Поздрав!